Google въведе преработена търсачка, която ще дава предимство на отговорите, изготвени от изкуствен интелект, пред връзките към уебсайтовете. Тази промяна обещава да ускори търсенето на информация и същевременно може да наруши потока от интернет трафик, който носи пари. Промяната, обявена на годишната конференция на Google, ще започне тази седмица в Съединените щати. Милиони хора ще започнат периодично да виждат резюмета на разговори, генерирани от технологията на компанията за изкуствен интелект, в горната част на страницата с резултати на търсачката. Предполага се, че резюметата с изкуствен интелект ще се появяват само когато технологията на Google прецени, че те ще бъдат най-бързият и ефективен начин да се удовлетвори любопитството на потребителя. Хората го използват за търсене по съвсем нов начин и задават нови видове въпроси, по-дълги и по-сложни, дори търсят със снимки. Тествахме това изживяване извън лабораториите и сме обнадеждени, че виждаме не само увеличаване на използването на търсенето, но и повишаване на удовлетвореността на потребителите. Все по-широкото използване на технологията на изкуствения интелект за обобщаване на информация в чат-ботовете вече повдига правни въпроси. Например, дали компаниите, които стоят зад услугите, не използват незаконно материали, защитени с авторски права. Както при всяка новопоявяваща се технология, все още има рискове и нови въпроси, които ще възникват с напредъка на изкуствения интелект и развитието му. За нас отговорното изграждане означава както справяне с рисковете, така и максимизиране на ползите за хората и обществото. Издателите на уебсайтовете, от големите медии до предприемачи и стартъпи, ще бъдат ощетени, ако прегледите с изкуствен интелект са толкова информативни, че водят до по-малко кликвания върху връзки към уебсайтовете.